Здравейте! Искам да ви представя, да направим един обзор и да обясня горе-долу как се работи с детски смарт часовници, които по принцип са GPS тракери. Именно става въпрос за китайската серия Q. Става въпрос за моделите Q50, Q60, Q80 и Q10. Така, нека да отворим. Започвам от този край, съм ги подредил по видови разцветки. Това, който отварям в момента е Q10. В момента аз имам 3 вида разцветки, ще ги покажа и трите. Да ги разгледаме. Извадим и жълто-оранжевия цвят. Така, и тук синичкия. Едно е по принцип. Вътре в комплекта върви книжка на 4 вида, където е обяснено как се работи. На английски има баркод, който се сканира, чрез него се прехвърляте в Google Play или в магазина на Android или директно от интернет, за да изтеглите приложението C-Tracker, приложението, без което тези GPS тракери не могат да работят и няма как да се настроят. Така, ето ги розово-лилавия цвят, жълто-оранжевия цвят, тук отдолу е регистрационния код за регистрацията, ето и синичкия. Така, нека да извадим да видим и другите модели и съответно, това е розовия вид, нека да отворим този розовия модел, ето тук регистрационния код отдолу на всичките, понеже са пликови, има и в кутии, всичките са регистрационния код е отдолу. Вместо регистрационния код някой път, ако стане нещо фал или се блокира, може да се използва или откаже. Може да се използва като допълнителен резервен код SIM-картата, номер на SIM-картата, която е в часовника, вместо 15-цифровия регистрационен код. Това, което вадя, са 5 вида разцветки на Q50. Това е най-първия модел, който в България първо навлезе като майк. Това е отвертите, които се отваря. Казва, че върви зарядно. Часовница зареждат от зарядно за смартфон или от тези кабелчета, които се свързват с лаптоп. Така, Q50, който влезе като майки, и съответно тогава тръгна модата в България, съответно и другите оператори въведоха свои марки. По света те са познати под бранда Q. Така, имаме и розов вариант, зелен вариант, мога да покажа, синчкия, светлосин. Има тук тъмно-сино-лилав, така да го кажем, и класически черен. Така, после ще ги пусна всички, да видите минута, да разгледаме и други неща и да обясня най-вече. Всички се връзка с книжка и кабелче. Това е розовен, това е модела вече Q60. Ще ви представя в печата ми. Това е синия вариант. Така. Сега ще ви покажа и оранжевия. Q60. Интересното е, имат физическа слушалка. Ето да улеснява достъпа на детето. В принцип това са детски часовници. По-скоро правилното название не е часовници, часовници по-правилно според мен е GPS тракер. GPS тракер е с доста защити и той служи главно за проследяване, но специално тези много важна функция, която е и за говорене, приемане на входящи и изходящи разговори. Разбира се, родителя трябва приложението да настрои, да се знае от кои да приема, кои да набира. Все пак това е GPS тракера и за това, че са за деца. Малко ще обясня по-подробно за тези важни неща. Това е четвъртия модел Q80. Той е предшественик преди да излезе Q10. Те са почти един и същи. Разликата е, че Q80 няма тъчскрин, като вече при Q10
са му сложили вече и тъчскрин, няколко месеца. Китайските производители измислят нови и нови новости, за да задоволят световното търсене. Така, ето ги Q80, ливаво, розово-ливавия, жълто-оранжевия и синичкия. Така, нека включим един по един и да видим разликата. Така, почнем от този край. Ето Q80, включва се. Ето, има разни кодове, телефонен указател, игрички има за смятане, за говоренето, приложение и така нататък. Тук има най-различни неща. Всичко става с тъчскрин. От тук се зарежда. Тук се зарежда само. SIM карта се маха тук отзад. Това е при Q10. Баркода е тук отзад. Сканирва се или се приписват 15 цифри. Той бива в три вида. Розово-ливов, оранжево-жълт и синчък. Виждате ги трите. Това е най-нове с тъчскрина. Предшественика му е Q80. Сега ще ви пусна от него да видите. Той е абсолютно същия. Разликата е само, че предишния модел имаше дисплей, пък както виждате тук няма. Но и той има дисплей, но главните функции минават през копчето. Все пак се има предвид, че тези модели са за деца и защитата за деца, тяхната безопасност е на първо място. Просто правилата за децата са много строги. Ето това е първия майки, който влезе в България по това име. Иначе познат по света като Q50. Виждате елементарни датък, много други неща, всички други данни и на 4 модела часовника се излизат на приложението на родителя. Той е на български език, тук е на английски, може от приложението да се сменят на 10 на 15 езика. Така, виждате ги. От Q50, това е розовия вариант. Имаме зелено. Да ви покажем синия вариант. Аз ви ги показах преди малко. Тъмно синия или ливавия по-скоро и класическия чер. Другият така доста симпатичен модел. Това е Q60. Q60 има предпазна по-дебела лента, която и тук пише, се маха преди да започне употреба, да може да се по-напълноценно. При него да ви казвам, физическо слушалка има за вдигане. Пак се управлява от трите копчета. Аз съм описал горе-долу как става. Така, при него SIM картата се слага от тук. Тук се зарежда. Пак също кодовете са отзадка. Тук е на Q50, забравих да кажа, има 4 болчета. Съответката, която вари заедно с комплект, се отваря и се слага, като се снимава за батерията, нали, да не се отлепя. Тя може и да се залепи след това, но не е желателно. Така. От Q60 имаме 4 вида, които мога да ви демонстрираме. Това е розовия модел, синия, жълто-оранжевия и черничък. Така, виждате всичко, както е, като вътре в комплекта върви с всичките му аксесуари. Така, какво трябва да кажем при инсталацията? За всички книжките се сканира и баркода ви прехвърля към приложението. Все тракер изтегля се, изберете българския, изберете региона в Европа и регистрирайте се с парола, с баркода, сканирайте всички неща. Само да предупредя. Има много капанчета за блокиране на часовника и защити, но най-важното е първото нещо преди да сложите SIM картата, махнете и кода. Пин кода имам предвид. Другото, което е важно, задължително часовника, SIM карта трябва да има мобилен интернет, трябва да има също мобилен интернет, трябва да има, трябва, казахме, пин кода да е разкодиран. Като се сложи, хубаво е часовника, даже задължително е да е изключен и друго, което е да е включен GPRS-а. Това е хубаво да се провери. От два различни телефона може да се регистрира, обаче с едни и същи ник и парола.
Благодаря ви, надявам се, че бях поне малко полезен. Лек ден!